Тази вечер продължаваме да говорим на тема стоп стрес. Как да кажем стоп на стреса в живота? Именалите две недели започнахме и говорихме за това. И ако си изпуснал нещата, за които говорихме, може да ги чуеш онлайн, защото те ще ти помогнат да видиш как Бог ни казва да живеем живот на свобода, живот в лекота, а не да бъдем смачквани от стреса. И си говорихме, че има различни области в нашия живот, които не стресират, и се стараем всяка неделя, докато говорим на тази тема, да адресираме различна област в нашия живот, която обикновено ни носи някакво напрежение, някакви тяготи, стрес. И един от най-силните фактори, които често казват хората, че им носи стрес, е тяхната работа. Работното им място. Даже си спомним, че когато публикувахме събитието за тези недели, в които ще говорим за стреса, някой беше коментирал: ако спрем да ходим на работа, всичко ще се оправи. Може и да е вярно, обаче това няма как да стане. Защото ако си жив на тази земя, трябва да работиш, за да можеш да съществуваш. Така е устроен живота. И всъщност самото Божие Слово казва, че който не работи, не трябва да еде. И който си мисли, че проклятието е работа, явно не е разбрал какъв е Божия план, защото едно от първите неща, които Бог казва на човека, когато го създава, е да работи. И всъщност работата може да бъде голямо благословение за нас. И Бог иска да ни покаже как да работим без това да ни смачква, а по-скоро да имаме благословение. Всъщност Библията казва дори, че е благословение, има голямо благословение в това да ядеш от плода на ръцете си. Тоест да работиш, да изкарваш и да се храниш от това, което изкарваш. И особено за нас това носи голямо удовлетворение. Особено за нас мъжете това носи голямо удовлетворение. А всеки знае, има нещо уникално в това, чудесно в това, ти с собствените си таланти и умения да изкарваш своята прехрана и се чувстваш удовлетворен. Защо? Защото Бог ни е създал по този начин. И ако ти се чувстваш тази вечер обаче, че работиш нещо и това ти носи изключително голям стрес, искам да те насърча, че тази вечер си на правилното място. В правилната компания си, защото едва ли има човек, който да не го е преживял. Всъщност, един от най-мъдрите и най-богатите хора някога съществувал, на име Соломон. В един момент от живота си, ако четете една от неговите книги, които е написал, казва, че мрази живота си, мрази работата си. Той е бил цар и имал толкова богатство, че в неговото царство среброто не се е считало за нещо кой знае какво. Не си е знаел среброто и не си е знаел златото. Толкова е бил богат. Обаче в един момент стига до такъв етап в живота си, че си казва: мразя си живота, мразя си работата си, не мога да я понасям, сякаш чувствам, че това, което правя, няма никакъв смисъл и съм просто отвратен от всичко около мен. И както казахме, обаче ние нямаме избор да не работим. Трябва да работим и Библията казва, че за да имаме какво да ядем, трябва да работим. Интересно е, като започнеш да се робиш в статистиките, ще откриеш много интересни неща за хората и стреса, който преживяват на работа. Статистики показват, че 80% от хората изпитват стрес на работното си място. И може би тази вечер си казваш: аз съм част от тези 80%. Но също така се казва, че 30% от напускащите, от тези, които си напускат работата, го правят заради непоносим стрес. Толкова вече са стресирани, толкова напрежение, че те не могат да издържат и напускат работа. 25% им е идвало да крещят поради стреса на работа. Може би си кажеш: аз съм един от тези хора. Също се казва, че 10% от хората се притесняват, че техен колега може да стане агресивен спрямо тях. 14% казват: аз съм този, който може да стане агресивен на работа. Така че от мен трябва да се притеснявате. 18% през изминалата година са преживявали някакъв вид заплаха на работата си. Така че това е нещо много реално. Тези борби са много реални и хората ги преживяват всеки ден от живота си. Обаче решението тази вечер, за което ще си говорим, то е много просто, обаче е доста трудно да го направим. Лесно е да видим какво е разрешението, но не е толкова лесно да го приложим. Всъщност, ако ние разберем принципите, за които ще говорим тази вечер, ние можем да ги приложим за всяка сфера, за най-различни сфери от нашия живот. И затова съм решил да нарека заглавието на днешната проповед: прегърни работата си и обичай. Прегърни работата си и обичай. И може тази вечер да се намираш във всяка ситуация, може утре като се изправиш и тръгнеш за работа да се окажеш в гадния трафик, на всички отиват на работа, може да имаш всякакви трудности в момента, може да преживяваш голям натиск, голям стрес. Обаче Бог иска да ни научи как, преживявайки всичко това, в същото време да живеем с мир в себе си. Защото Исус
ни обещава, че в света ще преживяваме скърби, ще имаме натиск, ще имаме трудности. Той никога не ни обещава, че тези неща ще си тръгнат. Но той не спира до там. Той казва, в света ще имате трудности, ще имате скръб. Но бъдете смели, защото аз победих света. Тоест аз знам как да победя всички тези неща. Аз знам как да изплувам над тях. Аз знам как да летя над тях. Искам да ви науча как и вие да го правите. Затова не се плашете, не се притеснявайте, но просто ме следвайте. И в живота ни винаги ще има натиск, винаги ще има трудности. И знам, че всички искат те да изчезнат. И батерията ли трябва да се смени? Та, всички искаме да изчезне този натиск, нали? Особено когато сме на работа и преживяваме натиск, искаме да дойдем в църква и да чуем стих и може би си казах тая вечер, добре, пасторе, дай ми стих, с който мога да, който мога да използвам, с който мога да изгоня шефа си от работа. Дай ми някакъв стих от Библията, с който мога да се отърва от тая дразнеща колежка, ако може да напусне работа, ако може да напусне града, ако може да се премести в друг континент. Искам стиха, формулата, обаче такъв стих просто няма, защото Божието Слово никога не ни обещава да ни отърве от трудностите, но Бог ни обещал, че в трудностите Той ще ни спасява. Че докато преминаваме през трудностите, Той ще ни дава изходен път. И Той ще ни помага сред трудностите и ще ни научи как да имаме мир, как да имаме радост посред тях. И решението наистина тази вечер, за което ще си говорим, е много силно. И ако го приложим, то работи в живота ни. Ще погледнем тази вечер Колосяни 3 глава и това е една книга, която апостол Павел е написал. И искаш ли да ми дадеш микрофон с кабел, докато ти смениш батерията на този? И ще погледнем Колосяни 3 глава и там се казва така. И тъй, ако сте възкръснали заедно с Христос, с други думи, ако ти си вярващ, ако ти си приел Исус в своя живот, ако са ти простени греховете, нали, ти все още си на земята, но вече си спасен, вече си част от Божието семейство, търсете това, което е горе. Тоест, мислете за мястото, на което ще бъдете един ден. Мислете за нещата, които са важни за Бог. И ако се събудиш депресиран, стресиран сутринта, знай, че стреса няма да намалее, но стресът всъщност ще се увеличава в твоя ден. Той ще става все по-голям, натискът ще става все по-голям. Но ако започнеш деня си, като насочиш погледа си и мислите си към Бог, към горните неща, към това, което е важно за Бог, и се казва, търсете това, което е горе, където Христос седи отдясно на Бог, за небесното мислете, а не за земното. Тоест, това е което премахва стреса в нашия живот, в нашето ежедневие. Е като започнем, благодаря ти, като започнем деня си, разсъждавайки и насочвайки мислите си и сърцата си в правилната посока. И това е много важно. Да започнем деня си, насочвайки мислите си и сърцата си в правилната посока. Интересното е, че това трябва да го правим всеки ден. Защото ти днес ставаш, ти насочваш мислите си, сърцето си, обаче това трае и важи само за този ден. Момента, в който легнеш и спиш, става едно зануляване. Един ресет, както нали, е техническия термин. Един рестарт. И като се събудиш на другото сутрин, трябва да го направиш отново. Защото твоята насоченост и твоето фиксиране и фокусиране върху горните неща, то е валидно и трае само за деня, в който си. Затова това трябва да е практика за нас всеки ден. И единственото решение за нашия стрес в живота всъщност е нашата перспектива. Как гледаме на нашето ежедневие? Как гледаме на нашите ситуации? Къде е ума ни, къде е сърцето ни? Над какво сме фокусирани, докато минаваме през всичко това? И затова Библията ни казва да се облечем. Нали, когато ставаш сутрин, ти си обличаш дрехи. Обаче Библията ти казва, че освен дрехите, които трябва да облечеш, ние трябва да облечем духа си, трябва да облечем душата си, трябва да се облечем емоционално и духовно. И с какво трябва да сме облечени? В 12 стих главата продължава. И така, святи и възлюбени Божи избранници, облечете се в какво? В милосърдие, в благост, смирение, кротост, дълготърпение и особено това дълготърпение ни трябва, когато сме в трафика, когато влезем в магазина и магазинерката там ни говори троснато и когато отидем на работа и някой ни лази по нервите, ние имаме нужда да сме облечени с дълготърпение, за да оцелеем. И за да оцелее той до нас, нали? Защото някой път може да сме от тези 14%, които са готови да бъдат агресивни. Но Божието Слово ни казва да се облечем с тези неща. 13 стих, търпете се един друг. Всеки ден трябва да го обличаме.
Това трябва да е ежедневна практика. Обличам го за днес, но означава, че за утре то няма да е валидно, то няма да работи. Утре, когато се събуди, отново трябва да облека тази душевна премяна, ако мога така да кажа. Това е ежедневна практика. И си прощавайте взаимно, ако някой има оплаквания против някого, както Христос ви прости, така и вие. Тоест, това е перспективата, която Бог ни дава. Как можем да живеем в мир? Как можем да живеем в спокойствие? Как можем да елиминираме стреса? Ние не можем да накараме нашия шеф да изчезне. Това не е начина. Не можем да накараме хората, които ни дразнят, да се тръгнат. Това не е начина. В 14 стих се продължава да се казва: а над всичко това облечете се в любовта, която свързва всичко в съвършено единство. Тоест, любовта е тази, която свързва всичко. Любовта е основата, любовта е обвивката на всичко. И всеки ден ние трябва да решаваме да се обличаме с любов. И искам да ви кажа набързо три принципа. Тая вечер ще бъда по-кратък от всякога. Но тази вечер искам да ви кажа три бързи принципа, които ще ни помогнат в нашия професионален живот и ще намали стреса. И тази вечер, когато говоря за нашия професионален живот, не ви говоря само за вашето работно място, на което сте от 9 до 5. Но ти можеш да си тази вечер майка, която си стои по цял ден в дома и се грижи за домакинство и се грижи за деца. Това е твоят работен ден. Това слово е приложимо за твоето ежедневие. Или може да си ученик, който по цял ден си на работа, или може да си студент, който учиш в университета и това е твоето място от 9 до 5 или от 8 до 5 или от какъвто ти е графика, но това е твоето ежедневие. И твоето ежедневие, там където си и това, което правиш, то ти носи някакъв стрес и това слово и тези принципи са приложими за тебе. Така че принцип номер едно. Ако искаме да успеем да се справим с стреса на нашето работно място, трябва да открием истинското си предназначение и да правим нещо поне веднъж в седмицата, с което да повлияем живота на някого за вечността. Ние като църква съществуваме, помните ли за какво? За да опознаем Бог, да живеем в свобода, да открием предназначението си и да променяме света. И ако искаме да се справим с стреса на работата, едно от първите неща, които трябва да можем да знаем, е какво е нашето предназначение и всяка седмица поне веднъж да правим нещо в сферата, в която сме призовани, чрез което да повлияем на някого за неговата вечност. И това е всъщност един от най-добрите съвети, които мога да ви дам, защото най-щастливите хора на земята нямат по-добри брачни партньори от вас, те нямат по-добри работни места от нас, те нямат повече пари от нас. Най-щастливите хора на този свят правят нещо стойностно. И това е, което ги прави щастливи. Те са намерили призива си и Библията казва, че всеки от нас е създаден за нещо. Всеки от нас има някакъв призив в живота си. И някой може би си мислят, ама това е само за пастори. Не, това не е само за пастори. Ти, който си в момента, където и да си, който си, ти си създаден с определено предназначение. И ти се нуждаеш от Бог да ти помогне да разбереш какво е твоето предназначение. И когато разбереш какво е то, да правиш нещо в тази насока, защото това ще ти помага да усещаш, че ти правиш нещо стойностно в живота си. И може би някой си казва, това е, защото Бог иска да свърши работа чрез нас. Вижте, когато живеем в призива си, да, ние свършваме работа за Бог, но има нещо по-важно, което се случва и то се случва вътре в нас. Да живеем и да работим в призива си, най-голямата важност за това и най-голямата полза за това е в нашия живот, е в нашето сърце. И всъщност психолозите потвърждават това твърдение. И те казват, че най-щастливите хора са тези, които правят нещо стойностно с живота си и влияят на другите с живота си. Защото, приятели, кариерата може да ти донесе средства, с които да живееш, обаче твоят призив ще ти даде причина да живееш. Кариерата ти може да ти даде средства, с които да живееш, но твоят призив ще ти даде причина да живееш. Много хора не знаят своето предназначение, затова утре ще станат, ще отидат на работата си и ще отидат без всякаква мотивация, защото си казват, пак имам сметки за плащане, отивам да изкарвам пари, за да си платя сметките, да ям, да спя и за какво живее. И са супер демотивирани, защото те не знаят какво е тяхното предназначение и не виждат смисъл в техния живот. И наистина е много трудно да намериш стимул да се преборваш с всички препятствия, с всички предизвикателства, които са на работното ти място, когато нямаш усет за стойност, за принадлежност, за предназначение и за цел в своя живот. Ами помисли си какво ще стане, ако ти се събудиш и си послужил на Бог днес, и си се поклонил на Бог днес, ако в днешния ден ти послужиш на някого или повлияеш на някого да се промени към по-добро, повлияеш живота на някого за по-добро. Знаеш ли какво ще стане, когато се прибереш вечер и си легнеш
ти ще си удовлетворен, защото ще си кажеш, днес направих нещо, което имаше стойност. Днес послужих на някого и с това приближих него до Бог и повлиях за неговата вечност. Днес направих нещо, което има вечна стойност на този свят. И тогава ще видиш, че живота не е толкова лош, защото правиш нещо, което усещаш, че си струва. Нещо, което е стойностно. И винаги е чудесно, когато твоя призив и твоята кариера се препокриват. И ти работиш това, за което си призван. В случая аз съм благословен да имам тази възможност и да работя това, за което съм призован. Обаче истината е, че за повечето хора не е така. И това не означава, че те не могат да бъдат удовлетворени. Точно за това ще си говорим тази вечер. Не е нужно всички да бъдете, да работите точно това, което ви е призива, за да бъдете удовлетворени. Всъщност, апостол Павел, който е написал по-голямата част от Новия Завет, в един момент от живота си, нали, той е бил посветен на това да проповядва Евангелието, но в един момент от своя живот той е трябвало да работи от 9 до 5 друга работа, за да се изхранва. И той казва това за живота си в Деяния на апостолите, 20 глава, 23 стих. Знае само, че във всеки град Святия Дух ме предупреждава, че в Йерусалим ме очакват затвор и страдания. С други думи, знам, че живота ми не е лесен. Живота ми не е просто разходка в парка да си летя в облаците. Моят живот е суров. Преживявам какво ли не, затвор, гонения, хора искат да ме убият. Живота ми е труден, казва апостол Павел. И 24 стих казва, но за мен не е важно дали ще живее или ще умра. Всичко, което искам е да завърша делото и изпълня мисията, т.е. призива си, която получих от Господа, да свидетелствам за благата вест и за Божията благодат. С други думи той казва, аз знам призива си. И фокуса на моя живот е аз да извърша мисията, за която съм поставен на този свят. Така че, ако искате ме вкарвайте в затвора, ако искате ме убивайте, аз не се страхувам от това нещо, аз знам, че живея призива си. Аз всеки ден ставам и лягам с мисълта, че аз правя нещо, което си струва. Правя това, за което съм създаден. Правя това, за което съм създаден. И това е критично важно в нашия живот. Преди време чух една история. Един пастор отишъл в църквата преди събирането и видял екипа от доброволци, които се грижили да подреждат столовете, да приготвят залата. И в този екип той видял и разпознал, че част от този екип, който подреждал столовете, е един местен доктор от града. И този доктор не е бил случайен доктор, това е бил много известен доктор. И тогава той като видял доктор, че реди столовете, така му станало направо неудобно. И даже се е досъл на екипа и си е казал, как може да ангажират този зает човек да реди столове? Със сигурност има хора, които са много по-малко заети и си нямат работа и с удоволствие биха дошли да направят това вместо него. И в неудобството си дори отишъл при него да му се извини и казал, докторе, здравей, виж, много ти се извинявам, че са постъпили така и са те ангажирали с това нещо. Сигурен съм, че може да намерим други хора. Извинявай, не е трябвало, при което той веднага обаче го прекъснал и буквално го смъмрил и казал. Казал, пасторе, спри веднага. Искам да ти кажа, че това, което правя тук в момента в неделя, е най-вълнуващия момент от моята седмица. Защото това, което правя на моето работно място е много важно. Обаче това, което аз правя тук, има вечна стойност. Защото аз служа на хората и повлиявам за тяхния живот и за тяхната вечна стойност. Така че никога не ми се извинявай за това, което правя. И завършвам с думите, аз съм създаден за това. Аз съм създаден за това. И не че толкова аз съм създаден да редя столове, но аз съм създаден да служа в живота на хората и да правя нещо, с което да ги приближавам по-близо до Бог. Да създавам условия, с които техният живот да бъде повлиян за вечността. Аз съм създаден за това. Има нещо много силно, когато разбереш за какво си създаден. И когато ви призоваваме да служите по някакъв начин в църквата, главната ни мотивация не е да намерим хора, защото трябва да се свърши работа. Главната мотивация е, защото това, което сме научили от апостол Павел е, че може да си притиснат от обстоятелствата, може да си под голям стрес, може да се намираш в много трудна ситуация. Обаче, когато насочиш вниманието си и погледа си към вечното, към горното, към това, което има стойност, може да си заобиколен от всякакви неприятности, но това няма да те събори. Защото е много важно къде е фокусиран твоят живот. И ти трябва да имаш нещо такова в живота си, за което можеш да кажеш, аз съм създаден за това. Така че това беше принцип номер едно. Принцип номер две, направи твоята работа да бъде твое служение.
Направи твоята работа да бъде твое служение. Независимо дали си ученик, студент, дали си майка, която по цял ден е вкъщи, дали си бизнесмен, който има своя бизнес, или си общ работник някъде, или работиш в завод, или в магазин, или шофьор, каквото и да е. Ако ходиш на работата с мисленето, абе, идвам само тук да избутам времето и да се махам от тук, или отивам на този изпит само да го изкарам, да си изкарам оценките и да се махам от тук, или оф, това домакинството е толкова гадно нещо, пак ще трябва да намеря сили да избутам само дина и накрая просто да се отърва от това нещо. Нали? Ти не ходиш с правилната мотивация и не живееш с правилната мотивация. По-скоро, трябва да започнеш да мислиш, че там където си в момента, това е твоето поле на служение. Това е твоето място, на което трябва да служиш. И по-скоро да казваш, това е моето служение. И когато погледнеш с тази перспектива, това променя всичко. И както ви казах, апостол Павел е бил проповедник, той е бил евангелизатор, написал е по-голямата част от Новия Завет, но в даден момент от живота си той е трябвало да работи за прехраната си. И в Деяния на апостолите 18 глава четем за този период и там пише така. След това Павел напусна Атина и отиде в Коринт. Там срещна Акила, юдеин роден от Понт, дошъл наскоро от Италия с жена си Прескила, тъй като император Клавдий беше заповядал всички юдеи да напуснат Рим. Павел отиде да ги види и тъй като имаше същия занаят като техния, правене на шатри, той остана при тях и работеше с тях. С други думи, той видял, че те правят същото, което той прави, да правят палатки и да ги продават, и той отишъл при тях и казал, хайде да работим заедно. И тогава писанията ни говорят, че докато те са работили заедно, той е започнал да им служи. Тоест, работи с тях от 9 до 5 или там колкото е работил, но в същото време, докато работят, той им служи по някакъв начин. И да, Павел е написал по-голямата част от Новия Завет, евангелизатор, проповедник, основател на църкви, но в същото време той прави палатки и ги продава. И докато той работи, служи на Прескила и на Акила, и когато свършва с работа си от понеделник до петък, четем в 4 стих, всяка събота в синагогата Павел говореше с юдеите и гърците и се опитваше да ги убеди да повярват. Тоест, той работи от понеделник до петък, служи на тези хора, идва съботата, която е почивния ден, когато е било почивния ден, той отива в храма, отива в Божия дом, отива там, където са хората, да им проповядва, да им говори, и след това, на следващия ден, пак на работа. Това е било неговото ежедневие. Тоест, той не е поглеждал на тези дни като, оф, само да ги избутам, за да може да дойде съботата, да отида в Божия дом и там да ме е истинското служение. И после пак заравям, нали, главата в под водата и гледам да ми стигне въздуха. Не, той е виждал всеки свой ден като възможност да служи на хора и да служи на Бог. И само си мисля, какво би станало с нашия живот, какво би станало с нашата църква, какъв ли би бил ефекта, ако всяка сутрин ставаме и прекарваме малко време в Божието Слово, в молитва, след това се качиш в колата и тръгнеш за работа, спираш в някой магазин, купуваш една малка почерпка, отиваш на твоето работно място, влизаш в офиса с една голяма усмивка и казваш на всички «Добро утро!» и почваш да ги черпиш наляво и надясно с това, което си купил. С други думи, да влезеш на едно място и ти да определиш каква ще е атмосферата. Да влезеш на това място и ти да създадеш атмосферата. Да поемеш отговорност за атмосферата, в която ще работите вие. Започнеш да се усмихваш, да си радостен, да говориш с хората, да ги питаш, хей, как си, какво става в живота ти? Има ли нещо, за което да се моля за теб? И дори в повече случаи не е нужно ти да говориш толкова много, отколкото да изслушваш хората. И може би не винаги е удобно да се молиш за тях на мястото, на което сте, но може да им кажеш, като се прибра тая вечер, ще се моля за тебе. И се моли за тях, и после на другия ден, и след време питай, ей, какво стана с тази ситуация? Служи на хората! И гарантирам ти, когато започнеш да мислиш за своето работно и да поглеждаш на твоето работно място от тази перспектива, тогава целият ти стрес ще се преобърне в едно мисионерско поле. И може би това ви изглежда много трудно, и някой си казва, ама не знам как трябва да го направя. Вижте, не е толкова сложно, колкото си мислиш, че е. Не е толкова трудно. Както някой е казал, просто откри някаква нужда и се погрижи за нея. Просто откри някаква болка и я изцели. Просто откри някаква нужда и се погрижи за нея. Просто откри някаква болка и я изцели. И наблюдавай как мизерната ти работа в момента ще се преобрази в мисията на твоя живот. И вече ще ходиш там не с наведена глава, но ще ходиш там с друго отношение, с желание. На кого мога да послужа? Боже, как може да използва живота ми през този ден? Приятели, не може да служим само в църква. Всъщност, по-голямото служение се извършва в останалите дни от седмицата, от понеделник до събота, извън тези стени. И в Матей 5 глава 16 стих Исус ни казва, вашата светлина
трябва да сия пред хората така, че те да могат да видят добрите ви дела и да прославят вашия небесен баща. Амин. И третия принцип тази вечер е: работи за Бог, а не за хората. Работи за Бог, а не за хората. И истината е, че като ръководител на тази църква, това е моята перспектива. Защото аз не съм тук, за да угодя на хора, макар че когато човек е в моята позиция, е много лесно да се хлъзне по тази повърхност и да се опитва да започне да угажда на хора. Но аз осъзнавам, че аз трябва да работя като за пред Бог, защото един ден аз няма да давам отчет пред вас как съм живял, аз ще давам отчет пред Бог как съм живял и как съм работил. И в Колосяни 3 глава 23 стих се казва: каквото и да вършите, работете от цялото си сърце, така сякаш се трудите не за хора, а за Господа. Помнете, че Господ ще ви даде вашето наследство като награда. Служете на Христос, истинския ви Господар. Тоест, аз трябва да отговарям пред Бог за днешния ден, в който живея. Аз трябва да съм отчетен пред Бог за днешния ден, в който съществува. Спри да мислиш за вчера. Вчера е минало. Исус е платил цената за вчерашния ден, за вчерашните ти грешки. Спри да се притесняваш за утрешния ден, защото ти не знаеш дали утрешния ден ще дойде. Така че защо да хвърляш емоции за нещо, което не си сигурен изобщо дали ще дойде? И аз днес, ставайки през днешния ден, трябваше да си дам сметка за днешния ден, че аз живея в 27 октомври 2019 година. Аз не знам дали за мен ще има 28 октомври. Искрено се надявам да има. Не говоря фаталистично, но аз живея в 27 октомври и трябва да съм в 27 октомври. Така че искам да помогна на повече хора през днешния ден да се приближат до Бог. И когато излизате от това място или когато свърши видеото, което гледате, аз да съм повлиял по някакъв начин във вашия живот. И това е третия принцип, който трябва да помни в нашия живот, че ние трябва да работим не като за пред хора, а като за пред Бог. И искам да те насърча тази вечер. Спри да мислиш за твоя шеф, който те дразни. Спри да мислиш за твоя колега, който не можеш да търпиш. Спри да мислиш за всички ужасни хора, които те дразнят, и започни да мислиш: аз искам да служа и да работя като за пред Бог. Защото един ден ние всички ще застанем пред Бог и няма да даваме отчет на хората как сме работили, ние ще даваме отчет на Бог как сме работили. И днес, когато ставаме и когато живеем, трябва да изживеем всеки ден, като че ли това ще е деня, с който ще бъдем запомнени. Всеки ден, в който се изправяме да живеем, трябва да го живеем, като че това ще е деня, с който ще бъдем запомнени. И тази перспектива намалява стреса в живота ни. Може ли да затворим очи и да се молим? И тази вечер, може би, слушайки всичко това, има решения, които трябва да вземеш. Може би това са решения за начина, по който живееш ежедневието си. А може би това е решение, което те води в насоката да последваш Бог в своя живот и да повярваш в Него и да предадеш сърцето си на Него. И Господи, тази вечер те моля да изцелиш всяко сърце, което е наранено, което е потиснато. Всеки човек, който е преживял болка от стреса и натиска на живота и на ежедневието. Господи, моля те тази вечер да насърчаваш хора. Моля те да служиш на всеки един от нас. Ако има паднали, да превдигаш. Боже, молим те да се тръгнем от тук различни, да си тръгнем по-добри, да си тръгнем по-близо до Тебе. И Господи, нека тази вечер да имаме смелостта да вземем нужните решения. Може би има тази вечер хора, които трябва да вземат решения да те следват, да те приемат. Може би трябва да решим как да живеем ежедневието си. Може би трябва да решим да не позволяваме на шефа да решава как ние ще живеем ежедневието си, какво ще чувстваме. Може би трябва да решим, че ще гледаме на небесата и на вечните неща. И Господи, ние знаем, че Твоето Слово работи и ние ще си тръгнем от тук променени. Боже, помогни ни да виждаме през Твоите очи и да имаме различна перспектива за нашите работни места. Помогни ни всяка сутрин, когато се изправяме, да насочваме мислите си към Тебе. Да мислим за това, което е важно за Тебе. Помогни ни, Господи, да поглеждаме на нашите работни места не като на едно ужасно място, което трябва да изтърпим, но като една възможност да правим нещо, което си струва
и да живеем предназначението си. И ни помогни там, където сме, да работим не като за пред човеци, да работим като за пред Бог. И Господи, особено те моля тази вечер, ако има някой, който все още не се е посветил на Тебе и не е решил да бъде Твой последовател и да вярва в Тебе до края на живота си, това да е вечерта, в която да го направи. Независимо дали е тук, в това място, независимо дали ни гледа сега, но ако ти искаш да кажеш да на Господа, ако чувстваш, че Бог те призовава тази вечер да го последваш и никога не си го правил и никога не си се молил Той да ти прости греховете, просто се моли с тази молитва, в която ще те водя, и я кажи от цялото си сърце и му кажи: Исусе, аз признавам, че съм грешен. Благодаря ти, че умря на кръста вместо мен, за да заплатиш за моите грехове. Покаявам се пред Тебе и те моля да ми простиш. Приемам те като свой Бог и Спасител и се посвещавам да те следвам до края на живота. Искам да живея така, както ти искаш, защото знам, че ме обичаш и ти имаш най-доброто за мен. Бъди издигнат, бъди прославен в моя живот. Алелуя! Боже, благодарим ти за това, което правиш тази вечер. Благодарим ти, че Твоя Дух се движи в това място и Той служи на сърца на хора. Боже, благодарим ти, че тази вечер ти успокояваш нашите души, че ти ни изпълваш със своя мир, че можем да дойдем пред Тебе, независимо какво носим, какви тежести, ти си казал, че ще ни успокоиш. И тази вечер ние сме в Твоето присъствие, в присъствието на този велик Бог, чиято любов дори не може да осъзнаем. Но Боже, ние вярваме, че в този момент ти вдигаш товара. Точно в този момент Твоя Дух привдига товарите. Точно в този момент ти ни даваш лекота. Да живеем с лекота. Да ходим с лекота, да живеем в свобода, да имаме отново усмивка на лицето си, да имаме отново живот и радост в сърцата си. Да можем да излезем и да бъдем препълвани, изпълвани като преливаща чаша с живот и радост. И когато отидем утре на работните си места, да носим различна светлина в нашето лице. Да влезем в това място и не да бъдем влияещи се, но да определим атмосферата в това място. И да послужим на тези хора, които имат нужда от Твоя живот. Славата е Твоя. В името на Исус Христос се молим, Господи. Амин. Амин.